Президентът на Иран Ебрахим Райси и външният министър на страната са загинали при катастрофа с хеликоптер. Това стана ясно след като издирвателни екипи са открили останките в провинция в източен Азербайджан. Това съобщи висш ирански служител. Инцидентът е станал в планински терен и при студено време. Иранската информационна агенция МЕР също потвърди смъртните случаи. Държавната телевизия на свой ред съобщи, че на снимки от мястото се вижда, че хеликоптерът се е забил в планински връх, въпреки че няма официална информация за причината за катастрофата. Райси е бил на границата с Азербайджан, за да открие язовира Кискаласи, който е съвместен проект между двете страни. Той е бил придружаван от президента на Азербайджан Илхам Алиев. На свой ред върховният лидер на Иран, аятолах Али Хаменей, който има последната дума по отношение на цялостната политика и ядрената програма, се опита да успокои гражданите. Хората трябва да бъдат сигурни, че няма да има смущения в делата на страната. Катастрофата се случва в момент на нарастващо несъгласие в Иран във връзка с редица политически, социални и икономически кризи. Иранските духовни управници са изправени пред международен натиск заради оспорваната ядрена програма на Техеран и задълбочаващите се военни връзки с Русия по време на войната в Украина. Откакто съюзникът на Иран Хамас нападна Израел на 7 октомври, провокирайки израелското нападение в Газа, в целия близък изток избухнаха конфликти, в които участват групировки, свързани с Техеран. От години мнозина смятат Райси за силен претендент за наследник на Хаменей, който одобрява основните му политики. Победата му на стриктно управляваните избори през 2021 година постави всички клонове на властта под контрола на традиционалистите след 8 години управление на прагматика Хасан Рухани.